В прочетеното място апостолът, така да кажа, напомнява на израиляните, понеже е поставянето към евреите, то респективно се отнася и за всички уния, които са призвани от Господа, както и той започва своето слово: свети братя, участници на небесното звание. Ние всички знаем, че сме изкупени чрез кръвта на Господа Исуса Христа, според Божието благо намерение и цел, защото ни е избавил от този свят и ни е привлекал при себе си и разкрил пред нас тайната на благовестието, в което ни е направил и участници. Затова това, което ще размислим в този момент, е във връзка с ония изявления от Божия страна, а същевременно какъв е отгласът от наша страна, като призовани от Господа да наследиме едно благословение в Христа Исуса, за което се казва, че има пълнотата на Божеството и в него е съчетано всичко, което Господ е приготвил, оная пълнота. Но нека започнем от ония момент, когато Господ каза на Авраама, че твоето потомство ще бъде роб в чужда земя. Наистина целият процес на Израиловото изявление, или така да каже, воденето му на Господа в цялото му съществуване е свързано с ония бъдещи неща, които Господ ще открие или ще изпълни в лицето на Господа Исуса Христа. Така, защото те са символ на бъдещите добрини или за израз на едно състояние, което човекът има пред Бога. И това състояние е изразено в египетската земя като едно тежко робство, където израиляните нямаха почивка. И даде в един момент, когато Моисей каза на фараона: пусни людите да послужат на Господа своят Бог, а той рече: така ли била работата? Значи вие нямате работа, затова искате да ходите да се поклоните на Бога, и ги притесни още повече, така, защото те нямаха време за да си приготвят тухлите, а трябваше да търсят ислама, и по този начин те бяха лишени от почивка. И тогава, когато Господ ги изведе от египетската земя, както се казва, домът на робството, когато людите бяха утеснени, което е образ и символ на истинското състояние на човекът в греха, както казва и словото, угнетявани от дявола, помрачени в разума, без да имат мир в сърцата си. И това е истинското състояние на грешника, отдалечен от Бога, той няма покой за себе си. И когато Господ поведе израиляните към добрата земя, за която се казва, ще бъде там вашата почивка, те не можаха да стигнат до нея, защото поведението им към Бога в целият този път беше поведение на предизвикателство. Ако прочетеме в псалмите, където става напомнюване на техното поведение, ние виждаме, че те винаги роптаеха и се препираха с Господа, беха недоволни и скоро забравиха неговите дела в египетската земя и пътят, по който ги водеше с огнена светлина, им през денят облачен стълб да им пази сянка, така, защото знаменията и Божите изявления през цели този път те бяха извършени в техното присъствие, но, както казва словото, те скоро забравиха, замениха славата си, предизвикаха Бога с постъпките си, особено силно изразено Божието възмущение от техното поведение при водите на Мерива. И аз само ще прочета тук този момент, за да видим какво е техното поведение, така, защото те огорчиха Господа, като и апостол споменава, че Бог се огорчи против тях, им каза: вие няма да влезете в моята почивка.
защото сърцето на тези люди постоянно се отклонява от Господният път. И тук в числа 20 глава Господ каза на Моисея, понеже людите роптаеха, че нямат вода, а пък в този псалом 107 да изразиме какво е състоянието на израиляните, казва се така в този 7 псалом, 5 стих: гладни и жедни, душата им примираше в тях. И наистина в тази знойна пустиня ние може да си представим какво може да бъде една жажда, която няма вода, когато децата плачат и добиткът реве и всичко е в един ужасен шум на роптание, че нямат вода, защото жажда действително трудно се носи, но Господ ги постави в това утеснение, за да изпита сърцата им, както и в песента, като пехме: изпитай сърцето ми и го претопи, защото Господ иска да знае какво има. Той фактически знае, но за да стане явно и на людите какво те представляват от себе си, а и ние, когато четем сега Словото, ти ме представя какво е онова състояние на човека, когато той е в нужда, как всичко забравя и жаждата го измъчва и много естествено се надига в сърцето му негодование. И тогава, да прочетем от 7 стих надолу: и Господ говори на Моисея, казвайки: вземи жезелът и свикай обществото, ти и брат Арон, и пред очите им говорете на канарата. Нека да обърнем внимание, Господ казва: говори на канарата, и тя ще даде водата си. Така ще им извадиш вода из канарата и ще напоиш обществото и добитъкът им. И тъй Моисей взе жезела, който беше пред Господа, според както му заповеда, и като свика Моисей и Арон обществото пред канарата, той им каза: чуйте сега, вие бунтовници, да ви извадим ли вода из тая канара? Тогава Моисей дигна ръката си и с жезъл си удари канарата 2 пъти и потече много вода, за обществото пи и добитъкът им. Но Господ каза на Моисея и Арона: понеже не ме вярвате, за да ме осветите пред израиляните, затова вие няма да въведете това общество в земята, която им давам. Това е водата на Мериба, защото израиляните се припираха с Господа и Той се освети сред тях. И именно това, което прочетохме, когато в посланието към евреите, ето апостол Павел я напомнява за водите на Мериба, където се говори преогорчение. В Божието сърце дойде преогорчение по отношение на Израиля, защото те никога не скланяха така да се отпуснат, да се предадат в упование на Господа и да чакат Неговото изявление, но беха нетърпеливи, не изчакваха изпълнението на Божието намерение. Искам тук да отбележа онова, което Моисей направи, защото Господ му каза: говори на канарата, не на обществото. И говори на канарата да даде водата си. И тук в случай Моисей, вместо да говори на канарата, той рече на обществото бунтовници. Той се бе разгневил. Както и на друго место ние четем от Словото, те предизвикаха Моисея, за да говори несмислено с устата си, защото наистина моментът беше много напрегнат. И като се обърна към людите с думите бунтовници: да ви свалим ли вода от канарата, а не споменаха Господното име, за да може Господ да се освети пред тях и да познаете, че Господ е, който ще им даде вода из тази суха канара, която Господ разцепи. И затова тази вина, която дойде върху Моисея и Арона, бе такава, че Господ каза: и вие няма да влезете в земята,
която аз съм приготвил да бъде вашата почивка. Обаче, тук апостолът иска да обърне внимание не толкова върху тая почивка, но върху поведението, което израиляните имаха, за да не могат те да достигнат до тази почивка, която Господ беше приготвил за тях, от земно естество, защото в изпитанието при водите на Мерива Господ изпита сърцата им и се установи много нередности. И тук, които ние споменахме, защото кои като чуха, го преогорчиха, не всички ли уния, които излезоха от Египет чрез Моисея, и против кои негодува 40 години, не против уния ли, които се грешиха и чието трупове паднаха в пустинята, на кои още се закрича, че няма да влязат в неговата почивка, не на уния ли, които бяха непокорни. И така виждаме непокорство, съгрешаване, негодование и много неща, които са отрицателни, когато една душа се проявява така пред Господа. Но главното нещо е тук неверието, затова те не можаха да влязат. Макар че достигнаха до обещаната земя, до нейните врати, и там се проявиха пак в същото направление, като обезкуражиха людите, че земята наистина е добра, но изпояжда людите. И някои не са грамадни крепости, укрепени с градовете им с високи стени. И ние сме като скакалци пред тях. Така на тях се вижда, пък и ние така видяхме. И по този начин те изгубиха всякакво упование в Господа и рекоха: нямаше ли гробища в Египет и да бехме измряли в пустинята, отколкото са тук да станем плячка на еднаковите синове. Но всичко това казва и Господ чу и не се прояви в неговото сърце вече онова милосърдие и благоволение, но чу Господ и се разгневи. Ето сега нещата, които могат да разгневяват Господа и които са в ущърб на тези, които Той е повел с ръката си, за да ги заведе на доброто място. Тук сега апостолът, като взема повод от това, че тези, които се проявиха с неверие и в роптание, не можаха да наследят едно място на земята, където е приготвено за тях една почивка от египетското робство, той се прехвърля веднага към една друга почивка, като казва, че Исус не беше им дал почивка, а Бог говори за един друг ден, за една друга почивка, която е в Христа, нашият Господ. И призовава душата към тази почивка. Обаче ония неща, които спънаха израиляните, за да влезнат в почивката в обещаната земя, са същите неща, които могат да спънат и човека по отношение на неговата душа, за да намери почивка в Господа. Сам Господ Исус още в самото начало, когато започна своето благовестие, веста за почивката, която Той носи за всяка душа, тъй като е Той князът на мира, и казва: елате при мене всички, които сте отрудени и обременени. Тук вече се отнася въпроса за душата на човека, не за един физически труд в този свят, в грижата за насъщният хляб, но онази огнетеност, която душата търпи поради грехът, поради тежката власт на Сатана, когато човекът е изгубил всякакъв покой в сърцето си, увереност, когато се страхува от смъртта, страхува се от утрешния ден, страхува се от всичко, и от бъдещето, и от настоящето, и от вечността, и не знае къде ще бъде. Ето всичко това са страхове, които огнетяват човешката душа, а Той им казва: елате сега при мене и ще намерите покой на душите си. Тоест имате почивка за вашите души. И наистина всеки от нас, който е дошъл при Господ Исуса Христа, е усетил още в самото начало този мир в своето сърце и тази увереност и упование в Господа, което отнема от него всякакъв страх за утрешния ден. Нито страх от смъртта, нито каквото и да било друго, защото душата се обляга на Господа Исуса, който е тая почивка, за която говори апостолът. Елате при Христа да намерите покой на вашите души.
И така, това благовестие, което бе дадено на израиляните в самото начало, още в египетската земя и още по пътят през пустинята, той казва това слово, което те чуха, то дойде и до нас, както и до тях. Обаче те в своето си държание, в своето си поведение осуетиха изпълнението на Божието намерение за тях да намерят оная почивка, от която те се нуждаят. Но сега апостолът казва, когато чувате гласът на Господа и тази покана за вашият мир, да не закоравява сърцето си, както в преогорчението взима повод тази случка, когато израиляните роптаеха пред Господа и така, както казва Господ, вие ме опитахте, изкусихте ме, защото поведението ви е такова предизвикателно. И както казах и за Моисея, словото казва, той беше много кротък човек, но за да го предизвика да говори така несмислено, то е било наистина техното поведение много предизвикателно. Обаче те осуетиха изпълнението, взаимното си спокойствие чрез неверие. И апостолът тук именно това подчертава, че неверието е нещо опасно в сърцето на човека, когато се отнася към Бога. И още повече сега, когато в Христа Исуса имаме една покана, видите при мене всички и аз ще дам покой на вашите души. И когато човек не отива при Господа Исуса Христа, той дава един вид на неверие, на недоверие към Господа, защото той казва едно, ще имате мир, а те не вярват, не го приемат и тогава те се отчуждават спрямо Господа Исуса Христа. Всяко едно отлагане за утрешния ден или за неопределено от време, ти да се смириш пред Господа и да застанеш пред Него, за да получиш прощение на греховете си и пренебрегваш ти този час, когато слушаш тази покана, а отлагаш за други път, тогава това явно показва, че ти нямаш доверие на Господа и въобще не го желаеш. Защото човек, когато желае и люби Господа, той го търси. Той не е затварял сърцето си, за да бъде врата затворена за Господа. А пък Словото казва, сам той казва, ето аз стоя на вратата на твоето сърце и хлопам. Аз хлопам чрез Словото, което ти слушаш. Но то приемаш ли го ти? Ще отвориш ли сърцето си за Господа? Ако отвориш сърцето си, той казва, аз ще влезна и ще вечерям с тебе и ти с мене. И тогава Господ ще промени твоят мироглед, ще промени твоето състояние, ще изчезне страхът от уния неща, които дяволът навява в сърцето на човека, защото огнетението, което идва от страна на грехът и на Сатана, не дават покой на човешката душа. Но когато дойдеш при Христа, тогава казва и апостолът, стремете се да придобиете тази почивка. Както казва и апостолът, обърнете внимание, следователно за Божите люди остава една почивка, която е в Христа, защото оня, който е влезъл в неговата почивка, той си починал от своите дела, както и Бог от неговите си. За да се даде по-добра представа за смисълът на почивката, че Господ, когато, тук той споменава, когато Господ извърши в 6 дена цялото това създание, което ние виждаме, и всичко беше твърде добро, всичко на местото си, всичко така в пълна хармония, и Господ като видя и рече, това е всичко твърде добро, и Господ го благослови. И почивката, за която той споменава, тук е една наслада от всичко това, което е направено, как е всичко хубаво съчетано и как всичко хармонично върви, защото живота, който Господ даде в този свят, наистина е бил прекрасен. Обаче, като сравнение или като едно бъдещо обяснение за една почивка, която тези, които са изкупени в Христа, ще имат, да се наслаждават в
Божието дело в техните сърца в този живот и което ще има едно продължение и за в бъдещите векове, както ние други път сме приказвали за това, което ще бъде в хилядогодишното царуване на Христа, когато всичките Божии чуда ще бъдат в именно тая почивка от, както споменава Словото, там няма да има нито скръб, нито болка и смърт не ще има там. И не ще има слънцето да те удари или някой пек. Всичко това говори за красотата на един мир, на един покой, на едно добро състояние, което душата има чрез Господа Исуса Христа, царувайки заедно с Него. Но за да достигнем до оная почивка, която ще бъде във вечността с Господа Исуса, то се поставя началото още от тук. Дали ще приемеш Господа в сърцето си, в живота си, дали ония неща, които спънаха израеляните, особено неверието, няма да попречат и на теб. И тук се казва, виждаме, че те поради неверието не можаха да влезат. А ти как ще влезне с неверие в Божието царство? Това е невъзможно, защото никой не може да угоди на Бога с неверие. Но който вярва в Господа и приеме Неговото Слово в сърцето си, наистина ще влезе в почивката, която е в Христа и с Него ще царува в вечността. Затова апостолът така сериозно неколко пъти тук обръща внимание да не закърви сърцето си, както в дните на изкушението в пустинята, където бащите ви ми изкусиха, опитаха ме и видяха делата ми 40 години. И те в това поведение, в предизвикателството си към Бога, какви дела видяха? Делата на Божият гняв. Той ги изтреби в пустинята, защото те не бяха достойни да наследят доброто, което Бог беше приготвил за тях. Когато тук казва, затова възнегодувах против това поколение и рекох, всякога се заблуждават в сърцата си. Те не са познали моите пътища. А да познаеш Господните пътища, ти трябва да се примири с Господа, защото Той е, който ще те научи, водики в пътят, по който Той ти съветва. И тогава, когато си непослушен и отлагаш, отхвърляш, и тук се казва, заклек се в гнева си, те няма да влязат в моята почивка. Изгубваш възможността, както израеляните, макар че стигнаха до обещаната земя, те се върнаха назад и там измряха в пустинята, без да видят земята, нито да влезат в нея. Те не само, че не можаха да влезат, но не можаха да я видят и върнаха се в пустинята, поред както Господ им рече. Ето виждаме, че нещата не са така лесни и пренебрежителни, но трябва да се обърнем сериозно внимание, особено за своята душа. Ти имаш ли този мир? Влезла ли си в Божият покой? Ако да, тогава, както казва Словото, бъди верен, както Господ беше верен и Моисей бяха верни, за да опазиш онова, което ти е поверено. Амин.